H Division A. Няма, сега сме. Той готов. Край на срещата и победител състезател от Родия Душукин. Започваме на категория 70 кг. Трето-пето място тепиха Сърбия Мариш, Съединени американски щати Марин. Сил тепи беби към потека лита Рус. Maintenant, on continue avec la compétition pour les finales. Sur le tapis 1, Milan Mark, Serbie, Norman Richard, États-Unis d'Amérique.
H Division A. Sur le tapis B, Azad Mohamed Isset, Iran, Andrzej Drozdos, Latvia. Tapis B, final, Azad Ali Mokhtapur od Iran, срещу Andres Darvoz. Et sur le tapis C, finale, troisième, cinquième place, Ruslan Shoginov, Russie, Floris Ernest Bellingham, Afrique du Sud, H Division A, catégorie 70 kg. Et le tapis C, за Русия Руслан Шигенов, за Република Южна Африка Форис Бенинга. Ветерани в Пловдив. След дълги години, когато съм се разделил с Типиха, на такова паренство участвам, така да се каже, за първи път на такова мащабно по ранг и по участие световно паренство за ветерани. Първо да ви се представя Петър Киров. Това е удоволствие за мен, тъй като съм гост, не участник, а съучастник на световното първенство и ми предоставя на възможността да коментирам някои усещи. На тепих Б, категория 70 кг, участват иранският представител и Латвия. Доставя ми удоволствие, преди всичко голямото желание на представителите на участници в световното първенство по борба, преди всичко с голямото желание за онова, което в годините като активни спортисти, създателите, някои от тях постигнали, други са стигнали дори до върховете, други не са и искат днес да покажат това, което са пропуснали в миналото. Тези двама създатели наистина проявяват голяма динамика в борбата, изпълнение на хватка. Ето, спорови, както за състезателите, така и съдите, не могат точно да определят изпълнението на схватката, с каква оценка да бъде оценена. Но днешното време, трябва да кажа, че дава възможност, предоставя възможност по видеоанализа бързо да бъде решен този резултат, за да няма допускани грешки, да няма ощетен състезател. И така, за сега не е дадена оценка от изпълнението на хватката на нито един от състезателите и само след няколко секунди ще бъде решен този въпрос от страна на комисията, която е определена да направи анализа на срещата и да бъде решена. Искам да... Ето, оценката е дадена. 4 точки са дадени за състезателя на Латвия. От времето, от опит знам, че тогава, когато се даде на един от противниците, от съперниците по-скоро, точки за изпълнение на схватката амбицира, активизира другия състезател и показват и те това сега натипиха. Но да видим как ще продължи по-нататък схватката. Да, иранският състезател, който в случая губи с 4 точки, се явява като по-активен, но не е приложил нито една хватка. Няма и такъв стратегически, т.е. стратегическа позиция, от която да чака да може да изпълни някои техническо действие, но изглежда възможностите му са толкова. Ето край на първото полувреме. Thank you.
на Типиха. Гледаме схватката между Сърбия и Съединени щати. Борбата, схватката по-скоро се води за третото място. И тук е много интересна борбата, въпреки че няма толкова точки, няма толкова хватки, но желанието, амбицията, проявена воля и сила за изпълнение на някои техническо действие е много голямо от страна на двамата създатели. Ето свидетели сме на хвърляне, което е оценено с 4 точки. Да. Доволен е представителя на на Америка, представител на Америка, доволен е, успешно изпълнение, и ето че резултата е 5-1. 5-1. Започна второто полувреме. На другия Типик също става много интересно. Тук борбата е изравнена. Иранският съдател и Латвия, резултатът е 4-4. Напрегната схватка е. Да, сълна иранският съдател с сваляне в партер и едно носене през мост. На два пъти хватката, усилията му бяха оценени с по 2 точки и резултатът е вече, както казах, 4-4. По-голяма е активността от страна на иранския състезател и съдията прави опит за предупреждение на представителя на Латвия. Да. Победител е американският представител и печели бронзов медал, трето место. Тук продължава борбата на Типик Б, борбата да е равна. Много усилия полага представител на Италия, но без успех. Резултата е все още 4-4. В този случай не мога да кажа кой ще бъде победителя, но във всички случаи този, който е взел последен точките, ще бъде обявен за победител. Ето че отново има така недоразумение между арбитъра на Типика и страничния съдия. За сега са дадени една точка на състезателя от Иран. Остава много малко време, около 8-9 секунди. Резултата е 5-4 за иранския борец. Ето, за малко е прекъсната. Да. Отново в този спорт се събират съдиите да решат до каква степен е в правотата си единия от тримата съдии, то по-скоро арбитър на Типика. Ето, разглежда се схватката. И следва съвсем скоро решение. Решение на комисията. Да, повторение на изпълнение на хватката. Още не могат да намерят решение. Трудно им е да определят за кого да бъде тази точка. Точка, бих казал, последна. Тя по всяка вероятност с малкото време, което остава. И за сега са 5-4 за иранския зател. Ето че решението е обявено и една за протеста му се дава. 6-4. Много малко е времето. Остават 5 секунди и срещата завършва. Край на схватката. 6-4. Победител е иранския състезател. Winner, the wrestler from Iran, Hassan Mohammadzadeh.
dans cette rencontre finale pour première et deuxième place en division A sur le tapis B. И сега 78 кг. Тепих А, трето-пето място, дивизия А, Азербайджан, Махмут Алиев, Иран, Фарзал Тиабер и Тласатир. Сумето пиан, Хонконг, Хонконг, Махмут Алиев, Азербайджан, Фарзал Тиабер, Иран, финал, Хонконг, Фразим Сенкен Прас. Тепих Б, 78 кг, първо-второ място за Русия, Ян Шуми, за Швеция, Ати Кантор. Тепих С, за Южна Африка, Джан Ел, за Азербайджан, Гафил Тегиев. Силу Тепи Б, окото финал, Ян Шуми, Русия, Ати Тубиеш Кантор, Расуен, финал, премьер, дезин прас. Лют, реку момент, 78 кг. H division A. Sur le tapis C, finale 3e, 5e place, Afrique du Sud, South Africa. Juanel, Joannel, Azerbaijan, Gafil, Tagir, tapis C. Драги зрители, на тепиха отново виждаме представител на Иран и Азербайджан. При това обаче искам да отбележа какво забелязах, какво силно впечатление направи радостта за финалната среща между иранския състезател и Латвия. Победителът на Иран е радостен така, както се радват в юношеските първенства. Най-малките принесена в възраст, така напреднала възраст. Защо е така? Защото златния медал, световната титла, в която и възраст да я спечели бореца, за него остава световна титла. Тя е непреходна. И особено тук, в България, в Пловдив, където е създадена една прекрасна възможност за провеждане на първенство, казано, наречено на ветерани, и то от такъв висок ранг. Световно първенство. По мащабност за първенството нямам какво да говоря. Поне до сега по такъв най-голям мащаб не е провеждано първенство. Участниците може би вече много от това знаят, както беше обявено, около 600-700 заявки за участие са дадени. Първенството ще продължи 5 дни, 3 дни по класическа борба и 3 дни по свободна борба. Тоест 6 дни на двете. От утре започват схватките в свободната борба. Интересна е схватката тук в, на тепих А. На тепих А. 3 точки спич. Тук също играят за трето-пето място, но борбата за медала е много оспорвана. Иранският създател води с 8 точки, което означава, че схватката ще бъде прекъсната и ще бъде обявен. 8 точки е победа с явно превъзходство. Прекъсва. Иранският създател спечели бронз. Неописуема и неговата, неговата радост, защото всеки медал, пак казвам, е една голяма радост тогава, когато създател не е постигнал. Аз се извинявам, че не познавам толкова добре и не съм запознат с имената на, на състезателите, които участват в схватката, но обявявам ги така, както са дадени по страни. На тепих Б, средния тепих, се състезателите на Русия и Швеция за първо и второ място. Това е истинския финал. За момента Шведа до сега в схватките си показваше изключителна борба, независимо, че така като погледни човек
физическите му данни не са толкова впечатляващи, но до сега по убедителен начин с победите си на своите съперници той стигна до финала и за момента води с 1-0. Към края на първата част ми вече резултата се запазва за сега 1-0. Понякога казваме малка разлика и една, но едната точка може да направи пръв, може да в схватките, може да изкара до финала. А пък да не говорим едната точка, колко е важна за първото място. Ето, в момента активността на шведския състател е подчертана и той е поощрен, оценен с още една точка, едно предупреждение за активност. И резултата за сега е 2-0. Не зная и в миналото какви са успехите и резултатите, но на това първенство има хора, които са борци, които са постигнали значителни успехи в активна състезателна дейност. Естествено искат да се докажат и днес, ако от някъде, от някого са загубили, да получат, така да се каже, предимството, че на тази възраст, в тези условия, могат да победят. И ето го, обявяват победителя, резултата 2-0, шведският борец става световен шампион. Радост за победителя винаги има, радват се публиката, радват се отборниците, най-голяма радост е за самия. И описуема радост. Описуема радост. Да. Attention please, track after this round, get ready for official awarding ceremony in category 62 kilograms, age division A. Magdi Amadi, Iran, Maxim Dushkin, Russia, Lukas Konkio, Poland. Please get ready for official awarding ceremony straight after this round, 62 kilograms. Thank you. И така, драги зрители, искам да кажа, че аз в качеството си на коментатор на схватките се явявам за първи път на шампионат от такъв ранг и най-важното, че друга категория състезатели, казваме ветерани. И когато коментирам схватката, все ми се иска да я сравня с онова време, когато ние сме се създавали, а и с днешното време, когато се борят по-младите, казвам, не ветерани. Има наистина разлика, но пак казвам, кое активира, кое мобилизира състезателите да се явят на състезание от такъв висок ранг, наречено световно първенство за ветерани. Аз по-скоро искам да се спра на шампионата, който се провежда в град Пловдив. Тук за втори път се провежда световно първенство за ветерани. Първото беше преди 17 години. Спомням си, не присъствах тогава тук, но коментара за образцово провеждане от страна на домакините е бил много голям. Но днес трябва
трябва да подчертаем, че образцово се провежда първенството във Варна. Организаторите са погрижили много сериозно, далеч още преди първенството и всичко това радва участниците. Затова радостта ще бъде двойна на шампиони, на миналист.